Сега отиваме към Русе, защото 11 училища в Русе се включват в дарителска кампания за първия учебен ден. Тя е в подкрепа на идеята на фондация Александър Русев за изграждане на водно-рехабилитационен комплекс за деца с увреждания. Провежда се под надслов букет цветя, букет надежда. Наталия Йорданова сега ще ни покаже какво мотивира родители и деца да се включат в инициативата. И разбира се, ще видим каква е атмосферата в първия учебен ден. Наталия, здравей! Здравей, Лора. Само след секунди операторът Светелин Иванов ще ви направи съпричастни с атмосферата тук. Нека да кажа, че в Русенска област 18 000 са учениците, за които днес започва първият учебен ден, на над 1300 са първокласниците. Но аз съм с Мирела и Даниел. Вие сте майка на седмокласник, нали така? Какво ви мотивира да участвате в една такава благотворителна инициатива? На Даниел какво му разказвате за това? Разказвам му, че винаги трябва да има благородство в себе си и да го изразява по някакъв начин, защото това е много важно за напред. Аз лично подкрепям тази кауза, защото я приемам много лично. Познавах Александър и знам за какво всъщност е благотворителната кауза. Подкрепям го от сърце. Даниел, би ли ни казал, имате ли във вашето училище деца, които са с някакви увреждания? Гледате ли на тях като на по-различни деца или пък ти познаваш ли такива? И какво ви учат учителите и родителите ви за отношението ви към тях? В нашия клас има едно дете с проблеми, не може да говори. И му помагам за най-добре и го защитавам, за да не стане нещо зле. Това е чудесно като възпитание, което получавате. Мирела, последен въпрос към вас. Това, че ще направите дарение, виждам, че синът ви държи един плик, ще лиши ли учителите от букета, който всеки един ученик носи не само на първия учебен ден, но може би един разкошен жест за самите учители? Смятам, че жеста, който ще направим, е по-разкошен и нашия класен ръководител го предпочита в този случай, защото в повечето случаи естествените цветя, които се подаряват по учебните дни, просто изсъхват и остават в миналото, докато тази благотворителна кауза ще бъде за нашето бъдеще. Нека сега да отидем заедно с вас. Аз ще тръгна с председателя на фондацията Илиян Русев Скури, за да оставите, заповядайте, да оставите това, което вие сте приготвили. Скури, нека да разкажем на нашите зрители. Те знаят, че това е една градска кауза. Работиш напълно без пари за рехабилитацията на тези деца с увреждания, които получават много добри резултати, когато влязат в басейна, прекарат години наред там те и физически и емоционално тяхното състояние се подобрява. След години наред събиране на средства докъде стигна? Има ли вече старт на водно-рехабилитационния комплекс? Сега първо искам да кажа успешна година на всички учители, ученици, да са живи и здрави и да продължават напред. И да благодарим на Даниел и майка му, които току-що... Да. Благодарности. Нещата като цяло във фондацията вървят добре. В момента чакаме строителния надзор, нали, да се свърши работата. Терен имате отреден? Терен е отреден. Даден е общински съвет гласувано, безвъзмездно, безсрочно отстъпен място на строеж. Там нямаме проблеми. Просто в момента чакаме строителното разрешително. Когато получите, вероятно, до месец-два най-много, може ли веднага да започне строителството? И има ли фирма, която също е готова да се включи в тази кампания в помощ на изграждане на комплекса? Ами в момента се е намерила една фирма, която иска да направи грубия строеж. Естествено, без печалба и така нататък. Нещата вървят добре. Ето, тук виждаме, даже искам оператора да ни покаже, ето, че още един съвсем млад човек постави едно дарение. Виждаме и, че много, макар и малки, децата се включват в тази инициатива. Мете, това училище като цяло всяка година го правят. Дори и без мен. Нали? Просто Сашко е идвал тук да помага и... И благодарение на него те може би са развивали и своите спортни успехи тогава. Добре, благодаря ти. Аз искам да за нашите зрители още веднъж, нека да ги направим съпричастни към атмосферата, която е тук в училище Никола Обретенов. И да кажа, Лора, още нещо. Това е едно от малкото училище в страната, което е открито преди около 10 години. И тогава, заедно
предучилищните групи и с тогава 8 клас задължително в основно училище, децата са били около 250. Сега в момента техният брой е над 450, въпреки че са отпаднали 8-те класове и въпреки че вече нямат подготвителни групи тук. Може да видите колко много са и деца, и родители. Така че атмосферата за първия учебен ден тук е разкошна, както предполагам, във всяко едно училище. Но и инициативата, която правят също. Благодарим ти, Наталия, за това включване, за тази информация. Успех на кампанията, успехи на всички ученици в Русе на първия учебен ден. Попътен вятър и на добър час. Реклама сега, уважаеми зрители. Веднага след това ще погледнем към колегата Алис Любомирова, която ще включим пък от 122 училище Николай Лилиев в София. И разбира се, ще започнем с останалите планирани теми, свързани с икономическата стабилност, с геополитиката, с казуса с Шенген, новото покушение срещу Доналд Тръмп също и още и още. Разбира се, няма да пропуснем и вътрешната политика. Ще надникнем на терена у нас. Какво ще се случи след изпратеното джентълменско писмо от Продължаваме промяната Демократична България към ГЕРБ, които пък го отхвърлиха. Обобщението, обзора малко по-късно в предаването. Останете с нас до 12.